След завършването на ремонтните дейности, фирмата изпълнител на обекта на стойност около 3,5 милиона лева има ангажимент да възстанови всички тротуарни и други настилки, разкопани заради подмяната на подземната комуникация. В Стара Загора се извършва рехабилитация на кабелната връзка Аязмо, която е от подстанция Самара до подстанция Траяна. През миналата година изградихме един нов кабел, който се казва Кипарис, от подстанция Загорка до подстанция Траяна. Инвестицията е с цел гарантиране сигурността на електрозахранването на града, тъй като до сега подстанция Траяна се хранише само от този кабел Аязмо и реално всякакви ремонтни дейности по него, реконструкции и така нататък, бяха почти невъзможни, тъй като подстанция Траяна трябваше да се храни на средно напрежение през мрежата на EVN, а по този начин рискувахме наистина да има така лишаване на консуматори от електрозахранване и затова през миналата трета година направихме кабела Кипарис. Тази година, след като той е вече въведен в експлоатация, извършваме рехабилитация и реконструкция и на кабелната линия Аязмо. А предстоят ли и други разкопки и в други участъци от областния град? Не, нямаме такива намерения на този етап. С приключването на строително-монтажните дейности по кабелната линия Аязмо, реално затваряме пръстена и гарантираме сигурността на електродоставките в град Стара Загора. Аз не знам дали познавате добре града. Започнаха ремонтите в началото на лятото, ако не се лъжа, като журналист ви говоря. Да. Някъде от източната част на града, в момента е до телевизионния сервиз, нагоре към енергото, може би. Това означава ли, че към центъра няма да се копае, защото вие казвате наименованието на проекта, но на жителите на Старозагорци не говори нищо, ако сте запознат. До телевизионния сервиз ли приключва копаенето? Приключва в постанцията, която е енергото, да. На каква стойност е съоръжението? Можете ли да ни кажете? Разбрахме, че е планов ремонт. Около 3 милиона и 200 е стойността на инвестицията, която се извършва през тази година в Стара Загора. Миналата година стойността на инвестицията беше около 3 милиона и половина. Кой има ангажимент за възстановяване на тротуарните и други настилки? Изпълнителът на проекта. Той е с ЕСО? Не, значи в договора между ЕСО и изпълнителът, задължението на изпълнителът е да възстанови тротуарните настилки и пътните настилки, там където има някакво нарушение, да бъдат възстановени в техния първоначален вид. А кой е изпълнителят, последен въпрос, господин Цачев? Рудино ОД е изпълнителът. Изпълнителният директор на ЕСО, Ангелин Цачев, бе категоричен, че подмяната на основния захранващ кабел в западната част на Стара Загора ще приключи в средата на месец октомври.